За мега яки игри на ниски цени посетете сайта Kingwin и използвайте дискаунт кода Бързака за 3% отстъпка. И здравей, шлюйте, аз съм Бързака и ако имате някакви проблеми с сърцето или сте бременна жена или сте диабетици, не дайте да играете тази игра, която ще предстои да видите във всеки момент, която е направена от Ravenscourt и разбира се от DIS Games или This Games, нямам представа как се произнася. Обаче сега ще ви кажа за какво става дума. Не в играта, а по принцип за какво става дума и защо предато ми отзад е толкова такова. Така, добре дошли в играта Obscuritas, мисля, че така се произнася. Значи това е игра, която е направена от VIS Games, които всъщност хората, които направиха Pineview Drive. Значи тази игра още не съм играл, но в близкото бъдеще съм предвидил да играя, тъй като скоро ще започна Max Payne 3, след това ще има по някое време Soma, след това ще има Colored, ще има Tales from the Borderlands и тогава вече може да има Pineview Drive. Но Pineview Drive е една много готина игра, която е от този тип хорър, където не ви гони чудовище, обаче имате просто през цялото време има едно напрежение. Има, разбира се, джъмпскерове, обаче по принцип напрежението, самото напрежение ви убива, а не някакви чудовища да ви гонят. Така мисля, че ще бъде в тази игра, нямам никаква представа, обаче само като видя този екран така направен и направо ми се топи душата, защото Pineview Drive е една от трите игри, които са ми най-любими. Значи трите ми най-любими игри са Pineview Drive, Doorways и чакайте само, че опциите мисля, че не съм ги намалил. Волюмето малко да го намалим. А така. Pineview Drive, Doorways и The Vanishing of Ethan Carter са трите ми най-любими игри, които просто съм луд по тях. Doorways я превъртях, The Vanishing of Ethan Carter съм я превъртял, остава само Pineview Drive, която по някое време ще превъртя. А тази котка, която виждате на екрана, ето тук, това е котка от Pineview Drive, много ми напомня на тази игра, не съм я играл, обаче много искам да я играя. По някое време ще я играя. Така, да започнем играта Obscuritas. Така. О, типичните за Pineview Drive лоудинги. Много ги обичам. И самата атмосфера е същата. Скъпа Сара, сигурно не ме помниш, мисля да превеждам или да знам. Последния път, когато се запознахме, ти празнуваше своя втори рожден ден. След това имаше голяма битка в семейството и баща ти, така, нещо с баща ти, не си говорихме повече. Преди няколко месеца, така, сме разбрали, че баща е починал. Така е починал да съжалява за миналото. Ако четеш това, значи съм изгубил битката с рака и няма да те видя никога отново. Не мога да върна времето назад и да поправя нещата. Но искам да поема вината по някакъв начин. Някаква си нейна къща. Ние сме служила ключа в така. Аха, в някаква ваза има скрит ключ за входната врата на нейната къща. Така, пожелава ни дълъг и щастлив живот, дрън. Войчо Артър. Окей, много обичам тия типични лоудинги за това за Pineview Drive, обаче са ги направили много по-интересни. По принцип на Pineview Drive не са чак толкова интересни. Графиката е горе-долу добра, само че не знам защо влака изглежда толкова зле графично. О, VIS Games Production, мале хора, поудявам! Чайте да ви само колко време записвам, защото Obscuritas, да. Мале, известия, прости. Аз съм отринен без звук, ясно, да. Добре. Мале. Поудявам. Не е чак толкова лоша графиката, обаче нещо влака не са го направили много добър. Но въпреки, че не са го направили много добър, забелязваме, че отражението в прозорците на самия влак е много добре направено. Отражението на природата в прозорците е добре направено.
Да. Поздравление иначе. Не от типичните за 2016 година хипербрутални графики, а играта е само 5 гигабайта, мисля, че беше малка играта. 4-5 гигабайта. Между другото и не е дълга, около час и половина, демек 90 минути. Мисля, че в рамките на 4 епизодчета можем да я минем. Но всичко ще се разбере за времето. О, играта сейва. Добре дошли в Obscuritas. Еми, добре е заварил. А, дано да си той. А, добре е заварил, а тя беше момиче. Така. С тия настройки, които имаме, ще получаваме насърчения. Така, от време на време. Движим се. С мишката се оглеждаме. Да, вече това го знаем. Много от на природа имам Pineview Drive. И Obscuritas, както виждате. Shift за спринт. Да, иначе природата и в Pineview Drive е същата много хубава и пак така по един път пристигаме до имение, обаче това имение е много по-голямо и по-страшно. Това беше малко по-модерно. Окей, имаме ключа за входната врата, обаче там за отсреща май... О, водата, водата, вижте. Вижте как добре са направили да пада водата. Мале, много добре. Много добре. Значи сега търсим в някоя ваза, има някакъв ключ. Това ваза ли? Това не е ваза. В някаква ваза имаме добре скрит ключ. Това не е ваза, да. Някаква китка. Тук имаме. Както виждате, графиките не са кой знае какво за някои неща. Обаче не си толкова зле, де. Ага. Окей, сега претърсвам вазите, ако това са вази. Това ваза ли? Не. Търсим за ключ. Спринтът ни безкрайен ли е или не? Не мога да разбера всъщност. Окей, имаме заден... Уоу, много интересно е. Имаме заден двор. Уу, яко. Дърво, по-спокойно е. Дървото нещо се опитва тук малко... Дай тия статуи са много известни още от Pineview Drive. Много, много, много добре. Много добре, завръщам се в Pineview Drive. Защото аз за Pineview Drive съм гледал клипове, но никой не съм играл играта. Мале като игра, какво мазало ще бъде. Защо е толкова тихо е? Защо е толкова тихо е? Не ми харесва... Ей, това братва имаш и в Pineview Drive. Е, браво, браво, браво. Също ще казвам и когато игра Pineview Drive тук за Obscuritas. Надявам се да произнася между другото името на играта правилно, защото аз не знам точно как по принцип се произнася Obscuritas или там каквото и да е. Някаква ваза търси, май. Това с някакви дървета. Мога надник... Не, не мога надникни вкъща. Някакво такова... Размазано ни е. Окей, тук какво имаме, бе? Нещо около това дърво. Някакъв ключ. Защото в Pineview Drive така бяха забили ключа на средата на пътя. В тревата, иди го намери. Та така. А тя вазата е била верно много добре скрита, бе, хора. Тя била е тук в въглето. Иди разбери. Окей, не знам дали в играта всъщност се стъмва. Ще видим. Оу, добре, имаме ключ. Имаме ключ, имаме развитие. Така. Добре дошли в Pineview Drive. Obscuritas. Не, аз вече откачвам. Много искам Pineview Drive. Много. Така, да видим сега какво се случва. The game has been saved. Много обичам това. Много готино е. Моля да панем нещо. А, не. И нямаме нищо. Е, мацка, много си готина, ма какво става? А, тия порти. Уй, ние отваряме портите ли, бе? Е, ти мъртви китки ги имаш и в Pineview Drive. Добре, няма да говоря толкова за Pineview Drive, защото пак ще ми се преиграе Pineview Drive. Pineview. The door is locked, find the matching key. Много ясно, братом. Много ясно, че ще заключа вратата. Аз какво си мисля? Я да видим. Ева, поне са го правили времето, е преди в Pineview Drive, тъй като там имаше работа с нощите. Там времето откачаше направо. Освен ако и тук нямаме някакви работи с някакви нощи. Тая атмосфера направо ми се плаче. А, какво това е? There are certainly many things I've learned on my travels. One of them is the fact there are still many mysteries that science is unable to explain, even to this day.
There are even things that only appear by the light of a flame. Окей, мацка, тая има някакви, аз не знам какво. Та мацка нещо за някакви, аз не знам. The door is not find the matching key. Между другото, тия листове, които бяха, които намерихме тук, по принцип така се минаваха дните в Pineview Drive, обаче за сега не виждам нещо. Оп. Не, много ясно. О, тук пак ще се въртим с заключени врати. О, добре, добре. Това много го обичам в Pineview Drive. Не сме прогресирали от дни. Имаше такива неща с Pineview Drive, с тия звънения на звънци. Ток? Що нямаме ток? Не ми харесва, нямаме ток. Окей. То много коридори, много работи, брато. Е, късте... Късте лове, брато. Аз се правите работата. Какво? А, капан за мишки. Сериозен ли си, брато? Фанах се на капан за мишки. Толкова се изплаших, мале! Дай ми, ето такива неща плашат в Pineview Drive. Имаме клечки хибрид. Това го имаше в Pineview Drive. Добре, много неща са... You can use the matches. О, имаме вече 10... Окей, ма ние може да се връщаме за още, бе. И ни трябва флашлайт, като гледаме имаме за сега само батерии. Тук трябва да се отвори. Познах. О, не! Не ми казвайте! Тия неща ще станат! Не! Не! Брато? Пак ли капан за мишки, бе, брато? Не! Търса флашлайт, фенер. Някакъв. Гледам се за капани за мишки, защото не ми харесва. Ма чакайте, то нещо май се чу да се отваря. Или не? Тук нямам какво. Тук ли се отворя? Не знам, ма нещо чух. Да се отключва, отваря. Между другото, в играта някои неща се променят. Това... Поне в Pineview Drive беше така. Кой ще ли е заключено? Брато, нямам фенер, нали? Защото по принцип трябва да имам фенер, обаче не мога да пусна телевизора и той ще се пусне сам по някое време. 100% този телевизор ще се пусне сам по някое време. Не може в хорор игрите да няма такива неща. О, можем да палим сега. Къде е свещи? Искам да паля свещи. Искам да е светло. Искам тук да гъмжи от светлина. Ма тогава има... Какво? Искам да гъмжи от светлина, я. Не, трябва ни нещо, трябва ни фенер от някъде. Чая запалят ти свещи тука. Аз се оглеждам във вазата нещо. Чая запалят свещите за всеки случай тука. Не знам... О, ма те ни показват колко свещи имаме ли. Оу. Моля пал на лампата. Не, поне в Pineview Drive може ще запали лампата. Лампите. Окей, бе, нещо май се промени, не знам. А то става вечер, бе. Това е, палваме ток и всичко е кеф. Бат кефа. Тол килим. Добре ли е с тол килим? Моля, пуснем тока тук, в тази стая. Бам. Не, в тази стая явно чукундура е изтекал. Добре, бе, брато, разбрахте, бе. Защо не мога да се огледам в това нещо? Нещо постоянно... Не ми харесва. Не ми харесва. Какви сте сянки, бе, брато? Добре, трябва да намерим флашлайт. Аз не мога да намеря флашлайт. Тук ли съм сляп? Окей, така се чувствам малко по-добре. Ключ. Аз ви казвам, нещо се променя, то в играта всичко се променя. Окей, намерихме ключ за някъде, имаме прогрес, имаме доста добър прогрес. Тук беше отворено, да.
Та тук ли е? Добре. Радвам се, че не е за тук. Защото не ми хареса как в дъното на коридора имаме нещо. Абе, пусти тока, пусти тока. Така тук нямаме нищо. За тук ли е? Добре, дошли в новата стая. Ей, тази стая е копирана от Pineview Drive. Наистина, доста добре. Напомня ми много. Нали нямаме капани тук? Тия капани ми напомнят на лид, между другото. А? Какво? Има листче? Само листче? Hi, Sarah. I see you found the key to the house. Да. I didn't want to make it too easy for you, so I've left some puzzles for you to solve. А, има пъзели. Use the puzzles to prove to me one last time that you are a worthy heir. It is my hope that you overcome these final obstacles. To solve them, always inspect the part of the house very carefully. If you look closely, you're bound to discover what you need to do to get into the next part of the house. Значи всичко ще бъде свързано в пъзели. Всичко ще бъде пъзели, аз си знаех. Това така ли беше? Тук това имаше ли го е? Окей. А, не ми кажа, че е за една врата. Не, не, не искам да е за една врата, искам да е за тук. Опа, пуши тук. За тук ли е ключ? Здравейте, добре дошли. Добре, тия лампи светят много ненормално. Коста тук е. А, каква е... Тук трябва да има нещо в тази стая. Не може просто е така да ни остават. Какво ви казах, че има нещо в тази стая? Какво ви казах, бе? Тук ни трябва някакъв код. А, ого. Добре, значи тук имаме да попълваме някакъв код. Който код? Може би ще е някакъв... Ще бъде някъде из стаите. Да. И гледай сега какво става. Това не знаех, че може да се случи. А, значи то бил рандом кода. А, 294. Аха, значи кода е рандом. Аха, 294. Да имаме код 294. Добре, имаме 2, 9, 4. Какво се отваря след като това? Флашлайт, перфектно. F. Топ един флашлайт. А, върши работа. Кой е тук? If you are reading this letter, then you have already solved the first... Е, браво! Първият пъзъл го разгадахме. Мале, мъки, мъки, брато, мъки. Така имаме следващия ключ. Нека да видим всъщност къде ще отиде той. Имам бая всъщност да режа. Добре, тази врата тук е включена, нали? Има ли нещо от там? Не. О, не, не искам пак при часовник. Окей, тук има ли нещо? Добре, значи трябва да отиваме в голямата част. Поне така изглежда. О, лоудинг! Добре, имаме лоудинг! Какво ще направим? The game has been saved. Добре, хора, мисля да приключа до тук с първият пъзел от играта. Не знам колко дълго ще стане клипа след като го нарежа, обаче надявам се като за първи клип да е добре. Тъй, че хора, това ще бъде от мен... Я да натисне escape-а за по-добре. Това ще бъде от мен и от играта Obscuritas, мисля, че беше за първи епизод. Дано ви е харесала и ще се видим в следващия. И до скоро. Чао!